Я стига бе, какво ще изтрим до така е хубаво детето. Женцата това. Утре може да си пак с него, знае ли човек? Айде, чакай, пеем сега. Хепи. Айде. Хепи. Направо Иво изкава на едно. Иво. Айде. Айде пак да... Дай пет. Пак ли? Ми пака ми как. Знаеш, Има духач. Аз трябваше да си приготвя една факла. Или една свеж, друга, втора и... Този празнични огън го докараха. Деца пали Тя сам. още от тебе искаше. Иво. Тя си изкара Ивото и... Иво. Дай да подгъним ръкавчета. Давай. Абалка. Аз викам тати повече да не духаме. Чакай, последно. Ай, дядо още веднъж ще го запали. Хайде сега пей на Иво песента, бабе, пей. Може ли сега аз да ги духна? Пете. Бърте, Иво. Ио. Ще почва да я пукаме вече тортата, а? Трябва да духне Иво. Няма повече. Аз ги духнах сега. Ти духна ли Иво? Ай, сега толкова. Какво ще кажеш? Айде вече да я режим и да я едем. Да я лапаме. Ден. Ще чукаме ли си яйцата? По пръста? Утре дати пак. Утре пак, мамо. Яйцата утре. Не, там има яйца, бе, деде. Там има яйца. Давай ти чекията да режем тортата, да изяждаме. Няма да останат 9 часа за утре. Да, осторожно се обидат и всички тук си малки цветленца. Много приличаш на баща си. И предполагам, че също искаш да преминеш стената, нали? Забрави за това, върви си. Иво, накрая ти Иво. Като